Централната избирателна комисия обяви окончателните мандати на партиите. Какво е разпределението? Рискът за тромбоза при вакциниране с AstraZeneca е много малък. Повишеното внимание трябва да е при жените под 30 години с наднормено тегло и пушачки. Това каза главният държавен здравен инспектор пред БНТ. Налага се спешен ремонт на автомагистрала Тракия след катастрофата между Тир и Цистерна. От днес до края на седмицата движението там в посока Пловдив е спряно. По света и у нас на обяд започва Добър ден. Какъв избор направи България на парламентарните избори? Сега ще видим конкретно и обобщено, защото Централната избирателна комисия вече излезе с окончателно решение за броя на мандатите на партиите в новия парламент. Какво е разпределението, ще разберем от Вера Александрова. Здравей! Добър ден! Както и ти каза, окончателните резултати вече са ясни, както и разпределението на силите по брой депутати в 45-я парламент. Коалиция ГЕРБ-СДС ще има 75 депутати. Има такъв народ – 51. БСП за България – 43. Депутатите на ДПС ще са 30. Демократична България има 27 депутати. Изправи се, мутри вън – 14. Окончателната избирателна активност е малко над 50,6%, като най-висока тя е в София област 55,09, а най-ниска в Кърджали 28,08%. Спрямо предишните парламентарни избори през 2017 година, активността е почти с 4% по-ниска. С бюлетини са гласували 2,544,270 души, а машинния вод са предпочели 789,923. Недействителните бюлетини на тези избори са 86,527, а квадратчето «Не подкрепям никого» са отбелязали 47,749 избиратели. Това показват данните на Централната избирателна комисия, а от тук нататък на ход са политиците. Обобщена картина от Вера Александрова и Централната избирателна комисия след изборите на 4 април. Коалицията Изправи се, мутри вън не се разпада, това каза днес Татяна Дончева в Денят започва. Така тя коментира вчерашните изявления, че адвокат Николай Хаджигенов може да не е член на парламентарната им група. Хаджигенов е направил изявление без да го премери, каза още Дончева. Изправи се, мутри вън би подкрепила Има такъв народ като мандатоносител на правителството. За сега обаче все още не е ясно дали представители на коалицията ще участват в едно бъдещо правителство. Ние бихме подкрепили партията на Слави Трифонов като мандатоносител на правителство. Но дали партията на Слави Трифонов ще желае да използва мандата си, е един съвсем отделен въпрос. За това към момента няма публично известно нищо. Така че от позицията на най-малката парламентарна група, аз смятам, че ние би трябвало да запазим дискретност до момента, до който партията на Слави Трифонов обяви, че иска да прави мандат и ни покани евентуално на консултации за подкрепа. ВМРО настоява за касиране на изборите в Турция заради множество нарушения. Това заяви заместник-председателят на партията Ангел Джамбаски. От партията показаха видеоматериали с най-фрапиращите злоупотреби по време на вота, като предварително задраскан номер в бюлетините с безцветен химикал, масово говорене на турски в секциите, изписани по ръцете на избирателите номера за политическа сила. ВМРО ще представи доказателствата пред всички институции, които имат право да сезират Конституционния съд, като прокуратура, парламент и Министерски съвет. От партията като цяло признават резултатите от вота и призовават да бъде съставено правителство. От ВМРО обаче се обявиха срещу намерението на някои нови формации в парламента да дадат неограничена възможност за гласуване в чужбина чрез промяна на изборното законодателство. Ние признаваме изборния резултат. Приемаме оценката, която получихме,
ротацията във властта е нещо нормално. За ВМРО не е въпрос на живот и смърт да бъде представено в Народно събрание. Партиите, които изразяваха желанията и волята на, да го кажем най-общо, на протеста, имат подкрепа и те трябва да имат възможност да реализират този мандат. Изключително опасно ще бъде да се промени изборния кодекс в услуга на Ердоган. То ще бъде чиста форма национално предателство. А ако в Турция бъдат разкрити десетки, стотици секции, много по-трудно ще можем да осъществим какъвто и да било контрол върху тях и над изборния процес в тях. И Ердоган ще избира нашето народно събрание. Тези 20 000 гласа са дали на ДПС поне двама народни представители. Извън политиката сме в извънредна епидемична обстановка. Тя да бъде удължена до края на месец май. Това предложи главният държавен здравен инспектор. Въпреки лекия спад на заболелите, натискът върху болниците остава, каза Ангел Кунчев пред БНТ. Седем области в България заболеваемостта от COVID-19 е под 500 на 100 000 души, отчете Кунчев. Причупихме линията, да, започва лек спад, но той няма как да е толкова бърз и да кажем, че края на април всичко ще е приключило. Затова Кунчев предложил удължаване на извънредната епидемична обстановка до края на месец май. При положение, че тече процеса на съставяне на ново правителство, на парламентарна рулетка, ще има ли кой да вземе това решение? От решението зависят мерките в подкрепа на бизнеса и как ще продължи присъственото обучение на учениците. За момента е ясен графикът до края на април. В случай, че се удължи, ние имаме абсолютна готовност да продължим съответно с да продължат 5, 9 и 12 клас до 14 май. Все още не е ясно дали материалът за матурите на 12-класниците и външното оценяване след 7 клас ще бъде ревизиран заради онлайн обучението. В момента ще върви един анализ на това до къде всъщност са усвоили материала. Решение се очаква до края на месеца. До тогава трябва да стане ясно и какво да правят хората, които чакат втора доза от ваксината на AstraZeneca. Решихме схемата при AstraZeneca да бъде 70 дни или 10 седмици. Реално по кратка характеристика тя може да бъде до 12 седмици. Така че има време до средата на май във всички случаи те да знаят какво да направят. Да изчакат още малко. Да вложат ли или да правят друга ваксина. Здравните власти у нас очакват европейско решение по въпроса. Все още не е ясно дали втората доза на AstraZeneca може да бъде заменена с друг препарат. Има една препоръка само на Robert Koch Institute, който счита, че може да бъде заменена с една от двете, с Pfizer или с Moderna, но докато това не бъде доказано, че е ефективно и че има смисъл, няма да се практикува. Ваксината на Johnson & Johnson, която също е се пренася антигена от вирус, би била по-подходяща, но това е един краен вариант, който не намирам да е много разумен. Европейската агенция по лекарствата препоръчва ваксината на AstraZeneca да се прилага с повишено внимание при жени под 60 години. Повишено внимание трябва да има при жени под 30 години, с наднормено тегло, тежки пушачки, приемащи контрацептивни препарати. Според Кунчев и Кожухарова, ползите от имунизацията с AstraZeneca са повече от рисковете. За последните 24 часа намалява процентът на новооткритите случаи, но се увеличава броят на пациентите с COVID-19, които се нуждаят от интензивна грижа. 2957 са регистрираните нови случаи при направени 16083 теста. Така положителните проби за денонощието спадат до 18 на 100 от всички изследвания. Приетите в болница пациенти са 10404, но 813 от тях са в интензивни отделения. 3314 са излекуваните, а починалите са 136 души. Поставените ваксини за последното денонощие са 19063. Налага се спешен ремонт на автомагистрала Тракия след катастрофата между Тир и Цистерна вчера. От днес до края на седмицата движението от 5-я до 9-я километър на автомагистрала Тракия в платното от София към Пловдив и Бургас е спряно. Какво ще се ремонтира, сега ще разберем от Иво Никодимов.
Добър ден. Катастрофата стана на 7-ми километър на магистралата, а от пожара, който е предизвикан от горивото, което цистерна, катастрофиралата цистерна е пренесла, е увреден сериозно износващия слой асфалт. Именно той ще бъде ремонтиран, както ще бъдат подменени и мантинелите, които също са в недобро състояние заради катастрофата. Това ще стане от днес до края на седмицата. През това време движението ще бъде двупосочно в платното от Бургас и Пловдив към София. От понеделник пък именно това платно, което е посока столицата, в същия участък ще бъде затворено за ремонт, защото и там има увреждания по износващия слой асфалт, но те са по-малки. Тогава пък движението ще бъде двупосочно в платното от столицата към вътрешността на страната. Продължава и разследването на причините за тежкия инцидент. Две са версиите на разследващите. Едната е здравословен проблем на шофьора на цистерната. Така резултатите от опцията ще кажат дали на него му е приушало непосредствено преди катастрофата. Втората версия е дали цистерната е било правилно натоварена. Експертиза ще каже какво е било нивото на горивото в нея и дали ако тя е била с по-малко от необходимото ниво, то не е станало причина за дебалансиране и възникване на катастрофата. Версиите за катастрофата от вчера и спешен ремонт на автомагистрала Тракия. Иво Никодимов, видяхте Иво Никодимов на живо. Мотосезонът започва утре. В тази връзка пътна полиция започва да следи мотористите за превишена скорост и за правилно разположение на регистрационните номера. С подробности за акцията сега ще включим Гергана Гайдарова. Гери, почти всеки човек има поне един приятел загинал с мотор. Каква всъщност превенция се предвижда? За съжаление, Нора, наистина е така. Само от началото на годината инцидентите с мотоциклетисти, които са се случили, са предизвикали смъртта на двама човека, за съжаление. Именно за това пътна полиция от утре до сряда започва акция, като фокус ще бъдат именно мотористите. Заедно с началото на мотосезона започва и тази акция. От пътна полиция уточниха, че всъщност техните пътни ще бъдат разположени по любимите маршрути на мотоциклетистите, за да може те да имат едно на ум, когато карат. Дадаха и пример. Миналата година моторист е засечен да кара по извънградски път с над 230 км в час, след което той е бил глобен. Именно за да не се стига до такива крайни нарушения, от полицията ще използват и технически средства, за да могат да санкционират водачите, които превишават скоростта. Освен това, фокус ще бъде и правоспособността на мотоциклетистите. А сериозни глоби има и за неизправност на регистрационните номера. Повече за тези глоби чуйте и вижте. Ще се следи основно за притежаваната правоспособност, дали притежават свидетелство валидно за категорията на управляваното превозно средство, наличието на регистрационни табели, дали са поставени на определените за това места, санкциите там са много сериозни. За табела, която с регистрационен номер, която не е поставена на определеното място, е предвидено наказание до 6 месеца лишаване от право да се управлява моторно превозно средство, глобата е до 300 лева. И накрая още малко статистика. През 2020 година инцидентите, станали с мотористи, са 501. Ранените при тези инциденти са над 390. Затова карайте внимателно. Да, винаги търсим начин да ви напомняме да сте внимателни на пътя. Пандемията от COVID-19 нанася сериозни щети на въздушния транспорт у нас. През април и май са анулирани над 800 полета до и за летищата във Варна и Бургас. Това ще доведе до нови сериозни финансови загуби за двете черноморски аерогари, които приключиха миналата година с близо 80% спад на пътниците. Третата вълна на коронавируса в Европа доведе до анулирането на над 450 полета за летище Варна и 350 за Бургас. За съжаление, тази година са много повече от предходни години.
Програмата за полетите в пика на сезона през юни, юли и август вдъхва слаба надежда. Авиокомпаниите имат желание да изпълняват полети, но разбира се, ефекта на пандемията не можем да кажем дали тези полети ще се случат наистина или не. От ръководството на летищата във Варна и Бургас се надяват по-скоро да има споразумение за така наречените зелени коридори, които дават възможност за безпроблемно пътуване между страните и ясни правила за идващите в България. Настояват също държавата да помогне за връщането на туристите от Великобритания, Русия и Израел. Парите през лятото не се печелят през лятото, а сега. Затова е нужно още от сега да се планира летният сезон. Имаме нужда от подкрепа от държавата. Според Франк Кванте, притеснителен факт е бавният темп на вакцинация у нас. Много страни са способни да вакцинират повече хора и да спрат разпространението на вируса успешно през лятото. Много важно за нас е и в България това да се случи. От черноморските летища се надяват програмата за субсидиране на чартерните полети да продължи и след 1 юни. Сега да видим какво става по света. Поредна нощ на насилие в Северна Ирландия. В Белфаст полицията беше замерена с камъни и коктейли молотов, а силите на реда отвърнаха с водно оръдие. Заради вълненията парламентът на Северна Ирландия възобнови работата си извънредно, въпреки че беше във великденска ваканция до 12 април. Дъблин, Лондон и Вашингтон призоваха за спокойствие. Безредиците продължават близо седмица. Формален повод за напрежението стана отказ на прокуратурата да образува дело срещу членове на партията на ирландските националисти Шин Фейн за нарушаване на коронавирусните ограничения. Сцените на насилие са на фона на растящо разочарование сред пробританските юнионисти заради търговските бариери след Брекзит между Северна Ирландия и останалата част от Великобритания. Влошени са и отношенията между протестанти и католици в местното самоуправление. Много католици искат обединение с Ирландия, докато протестантите са за оставане в Обединеното кралство. Над 10 милиона френски граждани са получили първата си доза ваксина срещу COVID-19. Резултатът идва една седмица по-рано от поставени от правителството срок. Париж се надява да ускори вакцинационната си кампания наред с едномесечната национална карантина, която е в сила от миналия уикенд. На националния стадион, северно от Париж, вече са поставени 4000 дози след отварянето на съоръжението като вакцинационен център на 6 април. Целта е там да се поставят по 10 000 инжекции на Pfizer и Moderna всяка седмица. И докато препаратите на Pfizer и Moderna се приемат добре, 71% от французите нямат доверие на ваксината на AstraZeneca, според проучване, публикувано във вестник Figaro. Един човек беше убит, а шестима ранени при стрелба в предприятие за мебели в Тексас. Предполага се, че стрелецът е служител на фирмата. Това е поредната масова стрелба в Съединените щати за последните седмици. Инцидентът се случи часове след като президентът Джо Байден обяви мерки за контрол на огнестрелните оръжия. В розовата градина на Белия дом Джо Байден представи мерки за затягане на правилата за търговията с оръжие. Той сравни актовете на насилие с огнестрелно оръжие в Съединените щати с епидемия и дори ги определи като позор на международната сцена. Днес обявявам няколко основни стъпки на моята администрация, които целят да ограничат епидемията от насилие с огнестрелно оръжие. Планът съдържа мерки за повече контрол над възможността легално да се купуват части за сглобяване на оръжие от дома, включително такива, които превръщат пистолети в пушки. Купуването на такива комплекти не може да бъде проследено. Позицията на Байден е, че е необходима и забрана частни лица да притежават автоматични оръжия и пълнители с голям капацитет. Той увери, че предложението не противоречи на втората поправка в Конституцията, гарантираща правото на гражданите да притежават и носят оръжие. Нищо по никакъв начин не посяга на втората поправка. Мерките на администрацията Байден не се нуждаят от одобрението на Конгреса. Те са в отговор на масовите стрелби в Съединените щати през последните седмици и години.
Френският президент Емануел Макрон обяви, че закрива Националното училище по администрация, което е символ на френския елит. Негови възпитаници са президенти и премиери, включително самият Макрон. На мястото на прочутото училище ще бъде създаден Институт за обществени услуги. Неговата мисия ще бъде да внесе повече разнообразие в профила на висшата администрация във Франция. Краят на една емблема във Франция ще бъде закрито Висшето училище по администрация, чието възпитаници са четирима съвременни президенти, включително настоящия държавен глава. Емануел Макрон обаче обяви реформа във висшата администрация, по силата на която ще бъде създаден нов модерен институт, по-отворен към многообразието и по-малко елитарен. Макрон представи тази идея за първи път през пролетта на 2019 по време на кризата с жълтите жилетки. Две години по-късно, в условията на друга криза, този път здравна, той ще я реализира. Необходима е реформа във висшето училище по администрация във френския бюрократичен модел. Да се ориентираме към повече конкретика, прагматизъм, да се опитаме да намерим конкретни решения на проблемите на френските граждани. Хората си мислят, че училището в Страсбург изключва някои социално-професионални категории. Това е грешка. Не можем да поканим синове на фермери и работници, които не съществуват. Висшето училище е създадено през 1945 година от генерал Де Гол. То подготвя висшите чиновници, политици и дипломати на Франция. Сред тях са президентите Франсуа Оланд, Жак Ширак и Валери Жискар Дестен. Също настоящият премиер Жан Кастекс и негови предшественици като Ален Жупе, Лионел Жоспен или Едуар Баладюр. Възпитаници на емблематичното висше училище са заемали ръководни постове в ключови международни организации. Току-що колегите ми казват, че камион на чистотата бутна майка с дете в столичния квартал Люлин. Жената е откарана в тежко състояние в болницата и по информация на МВР е починала. Детето е на 3 години и не е пострадало сериозно. В болница е бил откаран и шофьорът на камиона. Инцидентът е станал малко след 11 часа. Може би времето ще става по-топло, защото навън е хладно, но има слънце. Ева Кикерезова е нашият човек, който знае това. Добър ден! Оправдаха се очакванията за студено време тази сутрин, като температурите са по-ниски от обичайните за този период. Най-студено беше в Кюстендил, минус 5 градуса, в София минус 4 и в Кнежа минус 3. Най-топло беше в Пловдив, където бяха отчетени плюс 3 градуса. През следващите няколко дни ни очаква затопляне и повече слънчеви часове. Подробностите след малко в прогнозата, веднага след новините. Аз да ви кажа, че жители на островната държава Сейнт Винсент и Гренадини получиха нареждане за евакуация. Причината е повишеният риск от изригването на вулкана, който не е бил активен от 1979 година. През 1902 изригване на вулкана Суфриер отнема живота на повече от 1000 души. Спорта, разбира се, също има новини. По-интересните моменти ще разберем от Нора Шопова. Добър ден! В първите четвъртфинални изблъсъци от Лига Европа Манчестър Юнайтед, Рома и Виля Реал постигнаха победи като гости. Голямата изненада дойде от Лондон, където Славия Прага измъкна равенство 1-1 с Арсенал. Подробностите очаквайте след минути в спорта. Отново ще бъдем заедно в 18 часа. Пожелавам ви приятен ден. Останете с БНТ.